M&S Projects представя роднински връзки, допустими по процедура, подкрепа за семейните предприятия, предприятията от творческите индустрии и занаятите. Роднинска връзка за целите на настоящата процедура е отношението между две или повече физически лица, основани на брак, родство или осиновяване по смисъла на Семейния кодекс. За целите на процедурата ще бъдат вземани предвид само роднинските връзки между физически лица, основани на брак, тези по права линия без ограничения, по съребрена линия до трета степен включително, както и роднинските връзки по сватовство до втора степен включително. Роднинска връзка, основана на брак, е налице между две лица съпрузи, които са сключили граждански брак по смисъла на Семейния кодекс. За целите на процедурата не се счита, че е налице роднинска връзка между лица, които се намират в фактическо съжителство на съпружески начала и които не са сключили граждански брак по смисъла на Семейния кодекс. Родството по права линия е връзката между две лица, от които едното произхожда пряко или непряко от другото, като между двамата роднини по права линия има толкова степени, колкото са поколенията. Родителите, баща, майка и техните деца, синове, дъщери, помежду си са роднини по права линия от първа степен. Дядото, бабата и техния внук, внучка помежду си са роднини по права линия от втора степен. Дядото, бабата и техния правнук, правнучка помежду си са роднини по права линия от трета степен. Родството по съребрена линия е връзката между две лица, които имат общ родоначалник, без едното да произхожда от другото. Съребреното родство започва от втора степен, няма първа степен и може да бъде пълно, когато лицата имат общ баща и обща майка, или непълно, когато само единият родител е общ. Братята, сестрите, братята и сестрите помежду си са роднини по съребрена линия от втора степен. Чичото, лелята, вуйчото, войната и техните племенници помежду си са роднини по съребрена линия от трета степен. Сватовството е връзката между съпруга и роднините на другия съпруг и между роднините на двамата съпрузи. Родството по сватовство се прекратява с прекратяването на брака. Родителите на единия съпруг, свекър, свекърва, тъст, тъща и другият съпруг помежду си са роднини по сватовство от първа степен. Децата на единия съпруг от неговия предходен брак и другият съпруг помежду си са роднини по сватовство от първа степен. Братята, сестрите на единия съпруг и другият съпруг помежду си са роднини по сватовство от втора степен. Родителите на двамата съпрузи помежду си са роднини по сватовство от втора степен. Децата на двамата съпрузи от техните предходни бракове помежду си са роднини по сватовство от втора степен. Съпругите, съпрузите на двама или повече братя, на две или повече сестри или на брат и сестра помежду си са роднини по сватовство от втора степен. Дядото и бабата и съпругата или съпругът на техния внук или внучка помежду си са роднини по сватовство от втора степен. За целите на процедурата, гореописаните роднински връзки, а именно по права линия без ограничения, по съребрена линия до трета степен включително и по сватовство до втора степен включително, се вземат предвид и ако същите са основани на осиновяване. M&S Projects – вашият партньор по пътя към успеха.